Студиото е доцент доктор Наталия Киселова. Добър ден! Добър ден на вас и на зрителите! Радвам се да ви видя, да кажа нашите зрители, че вие сте преподавател по конституционно право в Софийския университет или, както казано, конституционалист. Благодаря ви, че приехте поканата и започвам директно с въпроса. Какво ще се случи, ако утре президента не се яви на клетвата на новите съдии, новоизбраните? Първо да кажа, че Законът за Конституционния съд е предвидил клетвата да бъде положена в присъствието и да. Това всъщност са онези длъжности, представители на органи, които конституират Конституционния съд. Президента има една трета от състава на съда, като разбира се това не става изведнъж. На определена ротация през 3 години, Народното събрание и Общо събрание на двете върховни съдилища. И тъй като преди 2 години и няколко месеца всъщност стъпиха двама от 4-мата съдии, то сега трябва да встъпят още двама. И сега, какво означава присъствие? Приемаме, че това са представители на 4-те органа, които формират. И те трябва да предадат легитимност на новите конституционни съдии. Но не се казва пред президента, точно нали? Така. Да. Пред президента, председателя на Народното събрание, председателите на двете върховни съдилища в присъствието. И ако се върнем през 2012 година, всъщност не само президента си тръгна, да, но си тръгнаха и членовете на Конституционния съд тогава. Не си изпълням начин. Защото сега си тиражира, че само президента си е тръгнал, да. Така е, но излязаха и съдиите и всъщност, тъй като те трябва да приемат, така да се каже, новите си колеги. Така че най-важно тогава, когато полагат клетва съдии, избрани от Народното събрание, да бъде председател на Народното събрание, което предполагам ще се случи. Не мога да кажа президента дали ще участва, но и да отиде... И да не отиде. И да не отиде... Те ще считат клетвата като за осъществена и встъпването ще бъде реално, но според мен, ако президента отиде и, така да се каже, изрази определена позиция, това ще има по-силно, по-голям отзвук. Ще видим, това ще разберем утре в 11 часа, да, нали, тогава е клетвата. Точно така. Според вас, начинът по който се проведе тази процедура разбуни духовете? Така е, защото имаше проблеми и в процедурата. Да. Имаше проблеми и в решенията, с които тези двама юристи бяха избрани за съдии. Проблемите в процедурата се свеждат до това, че не бяха зачетени принципите, които само преди месец Народното събрание изведе на конституционно ниво за публичност, за обоснованост, за това да бъдат независими при осъществяване на своята дейност. И ако от миналата седмица насам проследите, нали, вие сте излъчвали, разбира се, да, през изминалите дни, но всички казват какво лошо има, че са, че единия кандидат е политически ангажиран. Никой, между нас казвам, не задава въпроса, госпожа Танасова напуснала ли политическа партия ГЕРБ, защото не е допустимо положението на конституционен съдия. Да, този въпрос много ви благодаря, ще го задавам непрекъснато, да. Така че въпроса с независимостта всъщност е да може да има такова съучастие в работата на Конституционния съд, при което да има най-малки възможности за влияние. Да. А самия начин на изслушване, ако ви направи впечатление, когато тя по-скоро чете написаното от листове, беше почти цялата парламентарна група на ГЕРБ. Защо? Защо? Нали тя влиза сама, да, в не, съда? Това, което казахте преди малко, поражда един друг въпрос. Ако утре Конституционният съд те попита дали е напуснала политическа партия ГЕРБ и тя каже не, има ли право съда да не уважи клетвата й? Тя ще изпадне в състояние на несъвместимост и нейните бъдещи колеги трябва да констатират, че мандатът трябва да бъде прекратен. Защо толкова много спорове породиха всички тези промени в Конституцията? Толкова ли са противоконституционни или спорни по-скоро? Първо са спорни.
защото начина по който супер бързо, значи в рамките, ако погледнем, беше на 6 месеца, да, от края на юли до края на декември, но в действителност в рамките на няколко седмици и стремежа беше толкова бързо да се направи, за да може да се отчете. Може би са се притеснявали и че някой от конституционното мнозинство ще оттегли подкрепата си. Но проблема е, че тези промени в определени случаи са доста недобре написани и създават възможност за противоречиво тълкуване от една страна. От друга страна могат да доведат до блокаж на работата на Народното събрание, което, нали, през цялото време ни беше обяснявано колко е важно Народното събрание да работи, но промените могат да го блокират. От това може да доведе до блокиране на работата пък на правителството, с невъзможност да се формира служебно правителство, ако има криза, т.е. не бъде избрано правителство. И сега тези спорни промени стремеже да бъдат валидирани през акт на Конституционния съд и влизат хора, които стремежа ще бъде всъщност да подкрепят промените, и даже и двамата избрани съдии казаха, че ще участват и ще гласуват в подкрепа на промените. Добре, защо не гласуваха за, така коментирали сме и с вас, за пряка конституционна жалба? Защо не приеха? Краткият отговор е, защото не искат съда да бъде залят. Да. Вместо да се седне на масата, да се види кои са ония критерии, на които трябваше да отговаря конституционната жалба, за да може да има още един инструмент гражданите да защитят правата си. И с вас в предварителния разговор говорихме по закон за енергетиката. Как гражданите ще се защитят при излизането на свободния пазар? А то предстои. Освен през искове по конкретни договори. Да. Но въпросът е, че когато това е предвидено в закон, трябва да се разчита на омбудсмана. Или трябва да се разчита на Висшия адвокатски съвет. Ние сега ще трябва да избираме и омбудсман отново. Още една институция, която се овакантява. Да. И ако видим динамиката на времето, значи нарушават конституционно решение, да, като избират за 9 години вместо до довършване на мандата. Сключват в плана за възстановяване и устойчивост въпроси и закони, които ще имат много по-големи и финансови включително последици за гражданите и за бизнеса, отколкото парите, които ще получим. И всичко това някак си умира като дискусия, защото на преден план се извеждат наистина шокиращи данни за убийства, битови убийства, но те засягат 3-4 семейства вместо същностните въпроси. И ако позволите само едно такова сравнение, за, тъй като много ми е болна темата, тъй като всички народни представители от мнозинството казват, че тези двама юристи са избрани за 9 години. Един много елементарен пример. Футболната среща е 90 минути. Да. Ако футболист влезе на 89-та минута, колко време ще играе? Една. А те ни твърдят през цялото време, че ще играе 90. Това е. И всъщност това е по най, разбира се, елементарен начин обяснено конституционното решение. Нали, бързината да изберем, деца казва, в четвъртък вечер ги изслушваме по тъмно и в петък сутринта ги избираме по светло. И това, както се казва, го считат за нормално. Вместо да се проведе една по-спокойна дискусия, да бъдат изслушани. Значи, във вчерашния ден адвокатските колеги, нали, призовават... Даже и Софийската адвокатска колегия. И Висшия адвокатски съд призовават не защото качествата на кандидатите са спорни, въпреки че и това е, нали, на масата, а защото процедурата трябваше да бъде проведена така, че да кажем да, народните представители започнаха да работят в съответствие с принципите, които приеха.
доцент Киселова. Ще видим какво ще стане утре в 11 часа. Аз ще ви поканя отново, защото искам да поговорим и по някои други въпроси. Предстои избор на регулаторни органи. Трябва да поговорим и за това как трябва да стане и да се помисли от сега. Но те както ги движат нещата с такава невероятна скорост. Да, но не по начина, по който бяха избрани тези двама конституционни съди, въпреки че аз не очаквам промяна. Благодаря ви. Благодаря ви много за гостуването.